И здравейте хора! Добре сте дошли в новото видео в моя YouTube канал. Днешното видео ще бъде тема Висша лига, а по-точно моите прогнози за Висшата лига за сезон 2025-2026. Без да се бавим, нека да започнем. 20-то място отива при Съндърланд. Те са нов отбор във Висшата лига. Изкачиха се миналия сезон, бяха в Чемпионшип. Сега се изкачиха и то при плейофи. Не са играли от 5-6 години, ако не се лъжа, и заради това мисля, че Съндърланд ще свършат последни във Висшата лига. На 19-то място мисля да сложа Бърли. Защото треньорен стария, който бяха във Висшата лига, си тръгна и отида в посока Байер Мюнхен и Сент Компани. И не мисля, че са същия отбор, който бяха. Те пак приключиха 19-ти през миналия престой във Висшата лига. И така мисля, че ще свършат 19-ти. Само да ви кажа, че имам тетрадка с всички записани тук. Затова по някой път, когато се обърквам, просто си поглеждам тетрадката и затова я държа отстрани. Така че, понеже сега забравих, че сложих Бърли 19, исках да ги си погледна, за да не кажа нещо грешно. Така, на 17-то място съм сложил на 18-то съм сложил Улвърхемптън, защото те загубиха доста важни играчи като Матеус Куни и Ал-Нои в посока Манчестър Юнайтед и Манчестър Сити. Заради това мисля, че са на 18-то място. И така, на 17-то място ще сложа Лидж. Защото симпатизирам много на този отбор и също заради Илия Груев. Така, на 16-то място ще сложа Уест Хем Юнайтед, защото миналия сезон не се представиха много добре и ще свършиха 13-ти. Така мисля, че този сезон ще имаме доста по-зле. На 15-то място ще сложа Фулъм. Миналия сезон мисля, че се справиха горе-долу, бяха 10-ти или нещо там 13-ти, 12-ти. Справиха се горе-долу добре, всички казаха, че ще свършат по-надолу заради загубата на Палиня в посока Байер Мюнхен. Но аз мисля, че този сезон ще има доста по-зле. Според мен покрай зимата ще са доста слаби и формата им ще е доста слаба. И така. На 14-то място ще сложа Евертън, защото миналия сезон трябваше да идва Дейвид Мойс да ги спасява, защото те можеха да изпаднат. И Лестър да се спасат, но нещо това не стана така, както щеше да стане, ако Дейвид Мойс не се беше появил. На 13-то място ще сложим Брентфорд. За Брентфорд, защото загубват Ембамо и може скоро май и Уиша да си тръгне, но не съм сигурен. И така ще загубят доста качествени нападатели. И така, на 12-то място ще сложа Борнемут. Те свършиха миналия май 8, ако не се лъжа, но няма. Те загубиха Уишани още качествени играчи и заради това мисля, че 12-та позиция имаме добре. На 11-то място ще сложа Манчестър Юнайтед. Ще сложа Манчестър Юнайтед, защото мисля, че новите трансфери са добре, като Матеус Куни и Бран Мемо са доста добри и заради това мисля, че ще са малко по-високо за разлика от миналия сезон, където свършиха 15-ти. На 10-то място ще сложа Тотнъм. Защото те взеха Мохамед Кудус, който е доста добър. И заради това
и също те ще играят Шампионска лига, защото са спечелиха Лига Европа, свършиха 17-ти миналия сезон. И така, на 9-то място ще сложа Nottingham Forest. Мисля, че този сезон ще им е по-зле от миналия. Ще им е, няма да кажа провал, но ще им е малко по-слаб, защото ще се отпуснат. Убеден съм. На 8-то място ще сложа Кристал Палас, защото ще играят в Лига Европа или в конференциите беше. В конференциите, да. Щеха да играят Лига Европа, но после им казаха, че не знам си заради какво ще играят в конференциите и това е доста тъпо, но 8-то място май не им дава право на никакви европейски турнири. На 7-то място отбора, който ще играе в Лигата на конференциите, ще бъде Брайтън. Бъде Брайтън, защото те ще въртат някъде там напоследък. Последните 2-3 години там седат и заради това ги слагам там. 6-то място ще се отреди на Астън Вила. Да, те миналия сезон свършиха 6-ти. Този ще им е малко по-добър, но заради пречки мисля, че няма. Ще свършват на 6-то място. 5-то място Нюкасъл. Нюкасъл Юнайтед ще играят в Лига Европа според мен сезон 26-27 и според мен Исак ще тръгне след този сезон, който сега ще дойде и ще отиде в посока Ливърпул, Барселона, Арсенал, може би, но Арсенал вече има нападател, не трябва. Освен ако не се окаже флоп той. 4-то място вече сме в топ 4 Шампионска лига. Слагам Челси, защото да, те спечелиха световното клубно, че доста добре, но мисля, че им е горе-долу подобен сезон, както този изминаме. На 3-то място, слагам Арсенал. Слагам Арсенал, защото мисля, че не са направили кой знае колко добри трансфери, освен Виктор Гьокереш, но това вече трябва доста добри играчи, не само един. Те имат добри играчите, Сака, Микел Мерино, Зубаменди купиха, някой още май купиха, но не си спомням. Добре, да преминаваме към второ място, Ман Сити. Да, Ман Сити направиха миналия сезон лош сезон, но пък купиха Черки, Нори и Рейнджърс, който мисля, че е един доста добър трансфер. И на първо място остана един единствен отбор и това е Ливърпул. Мисля, че Ливърпул ще продължават да мачкат във висшата лига и ще стане като една доминация. Какво мога повече да кажа? Ами, че това е краят на видеото. Надявам се видеото да ви е харесало, да ви е било интересно с моите прогнози, които сигурно ще са ужасни като мине сезона, но кой да знае, може пък да се сбъднат. До следващото видео. Чао!